опит да промени съдбата си ще направи и един самоук поп-фолк автор. Здрасти, как сте? Здрасти го каза малко като Рачков. Здрасти. Аз преди него си го знам, по моят начин, да. Той го откраднал от тебе. Той е добре, от мен го откраднал. Ти как си? Добре, много съм добре. Добре си. Да, добре. От кога пееш? От малък се пия, ама от 2001 с... Така си мисля тези експедиции, само се правя музика и от 2007 съм ги пуснал в интернета. А каква ти е професията? Какво работиш? Профили, платине за коли. Не ми е място там просто. Не се чувстваш окей? Да, спадам от към малко. А на сцената? Сцената, това ми е просто за мен. Всъщност излизал ли си? Значи имаш... Имам някакъв опит, нямам притеснение въобще, направо. Като видя публиката, направо ще остане. Ами да, сцената чака тогава. Публиката също, журито също, успех ти пожелаваме. Гледай. 3, 2, 1, успех, сцената е твоя. Здравей! Как се казваш? Боян Митев. Какво те доведе на сцената на X-Factor? Емоцията, публиката, най-вече. Журито, което не познавам и много ми е интересно. Любо съм го виждал, аз не бях го виждал, много ми е интересно. Да видите... Хората, да, искам реакцията на публиката, обичам емоцията. Аз съм човек на забавата, искам да покажа малко положителна енергия, да дам на всички, да стане весело. Това е много хубаво. А каква песен си подготвил? Лично авторска моя. Стила е по-фолк, сигурно ви хареса. А капела ли ще я изпълниш? С инструментал т.е. ти си направил и аранжимент специално? Да, той аранжимент не съм го направил, аз от интернет съм го изтеглил, обаче съм го поправил и съм го направил много пъти. Какво те вдъхновява да пишеш музика? Като ми стане яко и като се самотя, и като имам инструментал, и като ми хареса този инструментал, и отвътре ми идва и за половин час. Кои са най-често срещаните теми, които... Много неща. Примерно сега за морето ще пея, поради той бях за цигани, но нищо общо с... Хората ме знаят с това. Аз не разбрах. Ти си написал песен, пък си изтеглил инструментала. Да, всички песни са инструментал. Аз... А кое пишеш ти? Няма, кое пишеш? Текстовете. Текстовете са много съгласен. Чакай, а инструментала на коя песен е всъщност? На комшиката във втория етаж, обаче съвсем по друг начин. Сега ще видите, че нищо общо няма с оригинала. Айде да чуем тази твоя полуавторска песен. Хайде на морето, хей! Събрахме се с приятели на кафе, да обсъдим де ще ходим на море, с коли, автобуси или влакове, юни, юли, август или септември да е. Тук там е и навсякъде, важно е поне да идем на море. Тук там е и навсякъде, важно е поне да идем на море. Уточнихме месеца и датата, всеки заделил от заплатата. Събрам багажа и газ да пътуваме, готови всички сме да плажуваме. Тук там е и навсякъде, важно е поне да идем на море. Тук там е и навсякъде, важно е поне да идем на море. Хайде всички да се изшипкаме от краката до главата, да се гмурнем под водата, във вълните, да се блъснем и от радост да се бръснем. Лятото е, веднъж си знаем, нека пеем и се смеем да играем. Хей! Само ми липсваше Сани и Мария да се качат на масата. Ние с Лил да поръчаме по няколко табли салфетки. Аз правих разбор на текста, много ми харесва и търсих някакъв анализ, правих на текста. А танца също не беше лошо. Аз това мисля, че присъствието е много важно. Това за мен е X-Factor. Страшно присъствието беше просто неповторимо. За присъствие нямаме спор. Присъствие имаме. Съмнявам се дълбоко, че ти ще можеш да се справиш с следващите етапи в X-Factor.
Но усещам, че ти си дошъл, за да се порадваш на сцената, да усетиш реакция, да ни изпееш творчеството си, да представиш. Малко ритъм да ни дадеш, да ускориш пулса. Да разпусна малко. Според мен това твое появяване, колкото и да не пасва на X-Factor, обаче пък според мен ще ти даде шанс, ти си готов за прослушване в някои от големите компании, които продуцират поп-фолк музика. Мисля, че ще бъдеш забелязан. X-Factor прави абсолютно неочаквани неща за абсолютно всеки, който се За това появи на дойдох тази някой да сцена. ме грабне от някъде, защото Ще сам в те интернет не става. грабнат! Ще ти помогнем да те грабнат, окей? Ваша воля, много съм благодаря. Супер. Хайде да гласуваме, Заки. Не. Мерси. Любо? Аз съм не. Няма проблем. Не, няма проблем. Мария? Аз ти казвам да. Много благодаря. Абе, и аз ти казвам да. Идеално. Обаче Заки, няма ли да си промениш решението? не продължаваш, обаче си супер забавен. Идеално. Браво! Това Не е- се колебай да продължаваш да пръскаш позитивна енергия. Никакъв проблем. Винаги. Мерси много. Чао. Боян не продължи, но направи яко шоу. Това е. Разбиваш ги и изтриваш. Изчипкани, избаняни. Трябва малко, така шоу стане. Весели тая младеж. Хайде всички да се изчипкаме.